ще останем в България. Тук е нашето небе. Да, за младия, за стария, това ще бъде АБВ. Началото на всеки път, веки кълнове ще порастат, веи няма да ни спрат. Тук сме всички цветове, АБВ. Всеки път, веки кълнове ще порастат, веи няма да ни спрат. Тук сме всички цветове, АБВ. И дочувам твоя глас, твоя шепот, твоя смях. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли вятъра гониш към някой бряг? Кажи ми здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Животът ми вятърна мелница, миг подир миг, дните круши.
Налей ми чаша старо вино, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък злото забрави. Нали актьори сме в театър, театърто добър, то малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Нали актьори сме в театър, театърто добър, то малко лош. Ранима струна е душата всяка нощ. Здравей, как си, приятелко? Как добре ли я караш? Още ли виждаш града си, своя град? Кажи ми здравей, карам я някак си, даже страхотно я карам. Пресичам чужди площади и търся нас, търся нас. Уви, така стоят нещата, стари мой приятелю. Махни с ръка и дай нататък злото забрави. Щом тази нощ е толкова снежна, тежен и добър ще деня, за да поемем две посоки своя път.
Добър ден на всички! С изпълнението на представителния танцов ансамбъл Мездра положихме началото на предизборния концерт на коалицията политическа партия АБВ Движение 21 Модерните вляво. АБВ и Движение 21 създадохме коалиция, за да обединим усилия в изработването на алтернатива за хората, желаещи промяна не само в управлението и в институциите, но и на отношенията в обществото. Ние не можем да приемем факта, че с лозунги за справедливост и солидарност през последните 20 години у нас бе изградено едно несправедливо, несолидарно общество. Не приемаме, че България е една по-несвободна страна по отношение на свободата на словото и медиите, отколкото преди четвърт век. Не приемаме разрухата в образованието и здравеопазването. Движени от енергията за нови поколения, се стремим да вложим знания и опит в създаването на солидна, бореща се срещу експлоатацията, неравенството и нарастващите социални разделения политическа сила, способна да провежда реални реформи, да участва ефективно и да изпълни алтернативата на популизма, демагогията, празните обещания и откровените лъжи. Нашите приоритети са борбата с бедността и експлоатацията, намаляване на социалните неравенства, образование, наука, култура и здравеопазване, върховенство на закона и ефективно правосъдие, свобода и справедливост в икономиката, устойчиво развитие, сигурност за гражданите и укрепване на държавата. За мен е чест да ви представя представителите на коалиция АБВ Движение 21, които са наши гости днес. Господин Марин Киров, заместник-председател на политическа партия АБВ. Доктор Мариана Тодорова, заместник-председател на политическа партия АБВ, депутат в 43-то Народно събрание. В листата на АБВ за изборите за 44-то Народно събрание са включени следните хора. Водач на листата Иван Аспарухов, икономист от 2014 до 2016 година, заместник-министър на регионалното развитие и благоустройството от 1999 до 2014, кмет на община Мездра. Под номер 2 в листата Светла Кръстева, икономист, международна икономика и администрация. Номер 3 Гергана Русинова, икономист. Номер 4 Тихомир Машов, историк-уредник в регионален исторически музей Враца. Доктор Веселка Павлова, доктор, магистър по медицина от 1995 година и по-настоящем работи като педиатър в БАЛ Мездра ЕООД, като завеждащ детското отделение. Нашия домакин инженер Борислав Попов, общински съветник от АБВ в община Бяла Слатина. Номер 7 Илияна Цоновска, администратор в сферата на здравеопазването. Номер 8 Тошко Стоянов, математик. От 2015 до момента изпълнителен директор в частна фирма 2014-2015. Главен експерт образование в общинска администрация Мездра. С номер 9 Йордан Малджански, научен сътрудник първа степен по животновъдство. С номер 10 Катя Андреева, икономист. И с номер 11 Моника Георгиева, маркетинг. А сега ми позволете да дам думата на инженер Борислав Попов, представител в листата на АБВ от Бяла Слатина. Заповядайте. Здравейте, скъпи гости, съграждани, приятели! Искам първо да благодаря на най-вероятния екип, който организира това хубаво събитие. Адмирации за вас! Ще кажа няколко думи за това, как започнах цялата тази работа. След краткия си горбет в Великобритания започнах собствен бизнес в град Бяла Слатина.
С много работа и усилия се доказах на пазара. Започнах да помагам на семейството си, успях. Продължих с близки приятели, после приятели на моите приятели и сега вече помагам на непознати. Хареса ми. Близките ми последваха моя пример, въпреки че имаха съмнения и имаше изказвания от рода: защо го правиш? Не си длъжен на никой. Отговорът ми беше простичък. Мислите ли, че на тези хора е приятно да идват при мен, при вас, да търсят помощ? Те го правят, защото нямат друг избор. Представете ли си какво е в големите градове? Ние тук сме затворено общество и всички се познаваме, но в големите градове хората няма на кого да разчитат. Защо казвам всичко това? Защото за това се захванах с тази работа. Защото искам да върна вярата на обикновения човек в държавата. Да им покажа, че има на кой да разчитат, когато имат нужда от помощ. За да й дадем един добър пример. Пример какви трябва да са лидерите в държавата. Имате думата ми, че господин Проданов, господин Киров, госпожа Тодорова, аз и всички млади с нашите ментори в лицето на господин Иван Аспарухов, господин Първанов, ще бъдем коректив във властта. Ще сме хора, които да сочат с пръст и да показват: това са хората, които са за пример и начин на поведение. Благодаря ви. Давам думата на доктор Мариана Тодорова. Здравейте, Бяла Слатина! Много ми е приятно да съм тук и времето е с нас. Хубаво, слънчево. Разбрах, че вчера е имало вятър, днес е прекрасно. Нека цялата седмица да е така, да сме в добро настроение. Особено ми е приятно да съм тук, да подкрепя Иван Аспарухов, който познавам от няколко години, от когото искрено се възхищавам. На много съвместни заседания, на които сме участвали, всяка втора негова дума е Северозападна България. Пътищата, инфраструктурата, бизнеса, работните места. Не съм виждала друг човек, който да милее толкова за края, от който произхожда и да иска да направи нещо. Готова съм да гарантирам за него, че той ще продължи да прави това и в бъдеще и заслужава подкрепата. Всички в листата са прекрасни хора. Ние сме конструирали така листата, че от всеки град от региона да има представител, да бъде един от вас, да знаете, че може да се обърнете към него лично, да го докоснете, да му зададете въпроси. Нашият домакин днес, Борислав, също заслужава уважение. Той е младо момче, което е ходило в чужбина и все пак е избрало да се върне тук и да бъде тук, да направи бизнес не в големия град, а там, където е роден. Това заслужава поздравление, защото си иска кураж да отидеш там, където е трудно и да се опиташ да направиш нещо. Как може да се възроди България, как може да се възродят и малките градчета? Аз също съм от малък град, от Ботевград, който е наблизо тук. Знаете, има много хора, които ходят и работят там. Когато младите хора се върнат от чужбина и се опитат да възстановят това, което е разрушено 27 години. Вярвам на хора като Борислав и съм готова всячески да подкрепям. Радвам се, че всички сте тук, че имате интерес. Ще ви кажа с 2-3 думи какво предлагаме в нашата платформа, защото мястото на политическите речи е в Народното събрание. А мястото днес тук на нас е да чуем вие какво искате и да ви създадем малко настроение. Но все пак, ние предлагаме да се въведе прогресивното подоходно облагане, т.е. да се махне плоския данък от данъка за физически лица. Така 90% от българите ще плащат по-ниски данъци. Ще има необлагаем минимум. Хората, които получават минимална работна заплата, няма да
плащат данъци, защото те са най-бедните и не бива да бъдат облагани както най-богатите. И едва тези, които получават 5000 лева заплата, има такива в големите градове, те ще плащат по-високи данъци. Искаме и семейно подоходно облагане. Когато двамата родители получат своите заплати, да бъдат облагани на базата на членовете в семейството. Да се включат и децата и доходите да не падат под минималната работна заплата, така че спокойно да може да се грижите за децата си. Искаме безплатни детски ясли и детски градини за всички деца в цяла България, защото това не е малък разход и трябва всички деца да могат да посещават детска ясла и детска градина. Ще положим труд да бъдат преизчислени и пенсиите, така че всеки да взима достойна пенсия, не минималните, за хора, които нямат стаж и не са работили, а за всички. За образованието също имаме доста интересни предложения. Увеличаване на заплатите на учителите, така че да бъдат стимулирани и да дават по-добро образование на нашите деца. Болниците да не бъдат регистрирани като търговски дружества, защото здравето не е стока. Стига вече от здравето и образованието да правим пазар и стока. Това са социални услуги. Искаме те да бъдат регистрирани като лечебни заведения. Общините и държавата да подпомага разходите им, а парите от здравна каса да отиват за лечение за хората и за заплати за лекарите, така че да бъдат мотивирани. Има още много неща, но ще спра до тук с най-важното, защото не искам да превръщам всичко това в монолог. Сега ще дам думата на моя колега, който ще ви разкаже също за правосъдието и за съдебната реформа, нещо, което е много важно, и ще продължим с веселата част. Благодаря ви много! А сега е нашия гост, господин Марин Киров. Само една корекция. Ще минем към веселата част. Няма да говорим за правосъдие, защото безстои всеки ден сме свидетели на липса на справедливост. Първо да кажа, за мен е огромна чест да бъда в Бяла Слатина. Тук са най-добрите ми приятели от университета, в който съм завършил. Тук работят като юристи, живеят, отглеждат децата си. Аз искам такива региони, в които младите хора да завършват и да се връщат в техните населени места, да могат да работят, да получават добро възнаграждение и най-вече да има бъдеще с децата им. На второ място съм тук, за да подкрепя Иван Аспарухов, човека, от който аз самия се уча вече трета година. Уча се на това, че не правосъдието, не отбраната, не вътрешната сигурност е най-важното нещо. Най-важното е да имаме едни силни и здрави региони, които да могат да се самоиздържат, да имаме общини, но да имаме реално местно самоуправление, в което и най-малката общност да може да взема решение, да може да решава сама проблемите си, а да не сме свидетели на едни големи партийни администрации. На трето място подкрепям и нашия колега Боби, който е млад човек, общински съветник тук. Често пъти, когато пътувам из страната и от преумората, се чудя въобще защо съм се захванал с политика, се сещам за него. Сещам се, че в Бяла Слатина има един млад човек, който не спира да работи, който сън не го хваща за тая държава. Затова днес ви казвам от Бяла Слатина, крайно време е с номер 8 на 26 да подкрепим бащата на Северозапада, господин Иван Аспарухов, и нашия син Боби, който да изтегли града напред. А сега с удоволствие давам думата на водача на листата за Врачанска област, господин Иван Аспарухов, листа с номер 8. Благодаря. Добър ден на всички приятели, познати, пък и непознати, които съм сигурен, че ще станат приятели след днешния ден. Добре сте ни заварили тук с тази наша листа, за да може да видите как нещата могат да се случат в тази държава. Когато съчетаем младостта, енергията, динамиката, волята за промяна, да съчетаем с хората, които имат опит и желанието все още да се случи нещо добро в нашия Северозапад, България като цяло, това е АБВ и Движение 21. Направихме го, защото искаме силен център. Ние се нагледахме 12 години на мача Левски ЦСК. В крайна сметка се яват едни луди, като нас, от Лудогорец, за да вземат шампионската титла. За това се бориме ние, за силният център. Тук видях едни колеги футболисти,
от миналото и много добре знаят, че когато има силен център, можеш да атакуваш противниковата врата винаги и, разбира се, да бъдеш шампион. Но аз имам друга мисия. Моите приятели я знаят. Болката ми е северо-запада и няма да престана. Други се упражняваха дълго време. Сигурно ми направиха пътища, сигурно ми направиха икономика, сигурно ми направиха работни места. Защо не ги попитате сега, като се редуваха 3 пъти в управлението? И леви, и десни, и леви, и десни, и леви, и десни. Трябва да сложим край на този опит. Затова аз ви обещавам 3 неща. Понеже знам, че общинската администрация слуша сега. Знам. Не заради теха, заради общинската администрация в България. Аз съм първият човек и ще стоя до край и няма да пожала нито сили общинските администрации да бъдат силни финансови общности. Да върнем ресурса от държавата в общините, да станат финансово стабилни. До край ще се боря областните администрации, не да бъдат кафези за нереализирани политически кадри. Не да се чудиме кой да съхраниме там, а да могат да управляват областта, да се грижат за вътрешния ред, да се грижат за защита на населението от бедствия и аварии. Крайна сметка искам да имаме силни региони. Скъпи приятели, в България няма беден регион. В България има най-важното. Има хора, които желаят да се трудят. Аз, където минах в държавата, всеки казва, искаме работа. Затова борбата ни е за силни региони, региони, които могат да правят икономика. Чрез регионалната икономика ще възстановим гръбнака на националната икономика. Само с децентрализирани общини, с мощни областни ръководства и с силни региони ще възстановим България. Скъпи приятели, но това има начин да стане. Затова благодаря на ръководството на АБВ, на Движение 21, за гласуваното ми доверие да вода листата във Враца, а пък за да потвърдят и това, което ви говоря сега, имам честа да вода листата и във Видин. Така че класическия северо-запад, Враца, Монтана, Видин, ще има възможността да има представител, но това зависи от вас. Затова забравете всякакви цифри. Да не ви опрекват, че сте неграмотни, защото запомнете номер 8. Други номера ще ви облъчват, но сега на мода е номер 8. Модерните са с номер 8. Запомнете тази цифра. Затворете си очите и я задраскайте, ако трябва. След това ще разберете, че наистина ще има промяна в тази държава. Бог да им е на помощ на тези, които ни вкарат в Народното събрание като колеги. Няма да оставим нито за миг проблемите на хората от нашия край, от нашия северозапад. Затова с номер 8, числото на безкрайността, нашата болка е северозапада, а мисията на нашите млади председатели на партията е да възродим България. Затова на 26-ти още сега ви благодаря, че ще гласувате с номер 8, а ние ще работиме за вас. Благодаря ви, скъпи приятели! А сега ми позволете с наистина огромно удоволствие да ви представя перлата от огърлицата на българската народна музика. Голямата Николина Чакърдъкова! Всяка песен има свое сърце, красиво като цвете. То е за вас. Да разцъфти, да разтърси и да дари всеки с мъдростта на времето. Да разтворим душите си и да го прегърнем. Да запеем и да заиграем с Николина Чакърдъкова и Неврокопския танцов ансамбъл град Гоце Делчев. Радомо
Благодарим ви! Благодарим ви! Добър ден, уважаеми жители на Бяла Слатина! Много се радвам, че в днешния хубав ден, посред обяд, ние гостуваме във вашия град. Но не просто за да изпееме няколко песни, а защото с чиста съвест и с цялото си съзнание да подкрепим нашите кандидат-депутати от листата на АБВ и Движение 21. Всички ме познавате, аз съм Николина Чакърдъкова. Стоях си ето там и много хора дойдаха и ми казаха, че тук са заради концерта. Виждам така други хора, които казват, аз на никой не вярвам. Но на 26-ти трябва да направим своя избор. Сигурно имате право да не вярвате на никой. Но аз мога да ви кажа защо аз съм от АБВ. Аз също не вярвам вече на почти никой. Но имам син, който е на 28 години. Млад човек, който иска да си дойде в България, който учи в чужбина и който винаги ми задава въпроса: мамо, как я докарахте до тук? Ние да бягаме по света, а тук да не можем да живеем в нашата страна. Един ден, мисля, че и до година той ще се върне да живее в България. Аз съм в АБВ, защото тази листа е изпълнена с млади хора. Млади, изучени хора, които са били по света и искат да се приберат тук у нас, за да променят нашата страна. Колкото и да си мислим, че можем и знаем, времето вече е на младите хора, които все още, и надявам се, никога няма да се запознаят с думата корупция, никога няма да откраднат от родителите си, за да бъдат по-добре. Така че лично аз ви препоръчвам да се доверим и да оставим на младите хора, като нашият Борислав Попов, който е тук от Бяла Слатина. Подкрепете го, защото бъдещето е на младите хора и дай Боже да се оправят, да и ние да минеме покрай тях. Говоря го съвсем сериозно. Лично аз се уморих от старите политици, които уж всичко ни дават, а накрая нямаме нищо. Искам да кажа и няколко думи за Иван Аспарухов. Господин Иван Аспарухов, ето го там, който говореше. Аз го познавам от близо 15 години. Искам да ми повярвате в едно нещо. 15 години обикаляме по градове и села в предизборни кампании. Познавам много политици. Страшно много. Единственият човек, който ляга и става с болката на Северозапада, това е Иван Аспарухов. Откакто го помня, откакто го познавам, 15 години, непрекъснато говори и иска да работи за развитието на Северозапада. В крайна сметка на 26-ти изборът е във вашите ръце. Вие ще си направите сметката кой ще ни отправя. Но аз ви казвам, че няма кой да ни оправи. От нас зависи. Единствено от нас зависи на кой ще гласуваме доверие и кой ще може да ни помогне. Но преди всичко сме ние. Много хора казват, че гледат нашата телевизия, че ни харесват, че ни обичат. 15 години пеем български фолклор. И мисля, че не съм излъгала с една дума нашите почитатели. Работим в името на това да съхраняваме българското. Фактът, че и аз съм от част от АБВ, означава, че имам доверие на тези хора. Ако имате на мен доверие, може да се доверите и на тях. Така че на 26-ти лично аз ви препоръчвам, като ви гарантирам наистина за младите хора, дайте им шанс да променят държавата, в която искат да живеят. Дайте шанс на младите хора да направят наистина Европа тук. Така че за мен е чест и удоволствие днес, че съм тук в Бяла Слатина, но преди всичко за да подкрепя нашите кандидат-депутати от АБВ и Движение 21. Имала съм шанса и възможностите да живея навсякъде по света, но чакам красивия ден за България. Чакам младите хора, като Борислав, като моя син, наистина да помогнат държавата ни да се стабилизира. А такъв като господин Аспарухов, наистина ви се покланям, господин Аспарухов, никога не се предавайте да дързаете. Северозапада има нужда от хора като вас.
Ако ви дадат шанса, това е единствения политик, от който съм чула ясна визия и развитие за 10, 12 до 15 години на Северозапада. Но за съжаление не му се дава шанса. Вие сте тези, които може да му дадете шанса, като гласувате за номер 8, да се раздаде този човек, както обича своя роден край. Благодаря ти, че те има. Ти си мой стожер. Винаги, когато понякога човек така унива, но когато говоря с него, винаги имам енергия и си казвам, да, има защо да работим, трябва да променяме нещата. Благодарим ви, че сме заедно. Аз сега ще ви попея малко. Ако искате, може и да потанцувате, но все пак на края на концерта ще ви напомня, че на 26-ти 8 безкрайността, или ако харесвате Христо Стоичков, и той е с номер 8. Ако се сетите на 26-ти, ако забравите Николина Чакърдакова, и тя е с номер 8. Така че всички хубави хора сме под номер 8. Благодаря ви. Маестро, музика! Там дека има високи чердаци, там дека има
темпото. Айде! Страхотни сте! Скъпи мои от Бяла Слатина, ако сърцето ви тупа, защо се притеснявате? Дайте чантите, аз ще ви ги пазя. Трябва да сте по-решителни. Ако сърцето ви играе, хванете се на едно хубаво хоро. Усмихнете се, днес е хубаво време. Така, не се отказвате, едно бавничко, за да си отпочинете. Айде, маестро, дай им музика. Ако се притеснявате за чантите, дайте ги тук, аз ще ги пазя. Отпуснете се. Така, изтанцувайте си едно хубаво право, бавничко. После ще вдигнем темпото. Дома го съм засънило.
Как сте вие тук? Да ви дойде бавничко, нали? Айде, дайте му в ръце. Айде, давай, Боби Шапков! Ето го нашия колега Боби Шапков! Айде, не се чудете! По-хубаво време ви доведахме! Тръгнала е Руманова за вода студена, а до нея стоя ноща смедека баси. Живи здрави всички! Руманова за вода студена, а до нея стоя ноща смедека баси.
Браво! Айде бе, давай едно право хубаво браво. Това може да им дойде.
Благодарим ви! Сега искам да поканя тук на сцената неврокопските танцори. Нали знаете, те освен да танцуват и много хубаво пеят, и те ще ви поздравят с една песен. Хорото е Ленино, тук също така се танцува, и докато дойдат танцорите на сцената, аз искам да ви представя Петър Москов. Нали го познавате Петър Москов? Здравейте! По телевизията го гледате така, дето много танцува. Мога да ви кажа, че това е човека с най-голямото сърце на света. Това е момчето, което цял живот се раздава и обича да прави хората щастливи. Това е момчето, което е представител за нашият окръг, за Благоевград, в листата на АБВ. Така че, ако пуснете с номер 8, няма да сгрешите, нямаме лоши хора. Най-важното в АБВ знаете ли кое е? Че младите хора обичат по-големите да правят щастливи другите хора. За разлика от всички останали политици, всички, които преди всичко обичат себе си, а след това хората. И за това сме на това дередже. Затова и аз съм в АБВ до Петър Москов. С най-голямото сърце и най-бързите крака. Да. Човека, който се раздава винаги. И така, благодарим ви за това, че бехме заедно. Сега, освен да танцува и да работи за хората, и ще попееш малко. Ще попеем за всички вас. Като гласуват за номер 8, 2 песни ще им изпееш. Колко песни искате толкова? Кръга на шегата и така. Айде, маестро, музика, хорото е Ленино. За всички вас, неврокопските Петър танцори. Москов, Борислав Попов, господин Аспарухов. Все хубави хора. Айде! Ветруно пиле шарено, ветруно пиле залено, ашо си толкова слубава, ашо си толкова слубава, дал си от Бога паднала, дал си от Бога паднала, или крадинка ми гнала, или крадинка ми гнала.
Благодарим ви. Благодарим ви. Благодаря ти. Здравейте пак. Искам да благодаря специално на госпожа Чакърдъкова, която е класика, и най-искрено ви пожелавам успехи и на вашите млади момчета. Пожелавам и на нас успех и искам да благодаря на господин Иван Аспарухов за гласуваното доверие, че ми гласуваха доверие да съм в листата за кандидат за народен представител. Не харесвам думата депутат. Така е. Благодаря ви много. Скъпи приятели, ние сега ще си тръгнем от тук, но ще се върнем пак. Затова искам да благодаря от сърце на една голяма българка, която ни уважи. Днес уважи вас преди всичко. Тя ви каза, че сме дълго време приятели, защото трябва да крепиме българщината и трябва да вдъхваме кораж и дух на нашите хора. Скъпи приятели, една молба имам към вас. Има стара българска поговорка, която казва: погледни ме с едното, да ви погледна с двете. Ние сега ви гледаме вас, на 26-ти ни погледнете с двете. С двете очи на победата с номер 8. Скъпи приятели, да благодарим всички на голямата българска певица Николина Чакърдъкова за уважението към Бяла Слатина, да й пожелаем здраве и час по-скоро да се върне сина в България. И България да тръгне напред. Бъдете живи и здрави, на добър час на Бяла Слатина, на добър час на Николина. Преди да си пожелаем до нови срещи, защото със сигурност ще има такива, със сигурност отново ще гостуваме, както каза господин Аспарухов. В България има много поговорки. Ако ние поне малко се връщаме и си припомняме поговорките, какво са искали да кажат хората, наистина ще помъдряваме още повече. Има една поговорка: каквото си надробим, това ще сърбаме. Има и друга поговорка: кой какво сам си направи, цяло село да се събере, пак не може да му го направи. Така че на 26-ти всичко зависи от нас. Както ви казах, има хора, които да не оправят. Много искат да не оправят. Но трябва вече да осъзнаем, че ние сами трябва да си помогнем и да гласуваме, да дадеме своя ценен, безценен глас на стойностни, качествени и млади хора. Млади хора, които да ни поведат напред и нагоре. Най-хубавата си песен оставих за финал. Все пак да се разделим по живо, по здраво, с хубава енергия. Бъдете живи и здрави. Лично аз вярвам, че нещата ще се оправят. Не сме спрели да работим в тази посока. Но когато сме повече, когато сме заедно, може би нещата ще са видими. Лично аз вече се уморих. Със сигурност и вие сте се уморили от избори, от обещания, за пореден път и за пореден път. Но за пореден път аз ще дам гласа си за младите хора. За Петър Москов, който познавам от 100 години в нашия регион. Нашият невероятен танцор. За Боби Попов, за всички с листата на номер 8. И така, останаха ли ви малко сили или искате вече ви се еде? Още една песен да ви изпея, а? Да, добре. Айде още една песен и да ходите да хапвате. Айде, маестро, музика! Nažaleni razbahani
Още веднъж, скъпи жители на Бяла Слатина, благодарим ви за това, че бехме заедно днес. Надявам се да сте се чувствали добре. Ако е така, ние не можем да правим лошо. Ние правим само хубави неща. Бъдете живи, бъдете здрави и до нови срещи. Надявам се на 26-ти да се поздравим с успех. До нови срещи! Песни от вечността за вечността. Песни и танци от извора. Това е дар за вас от Николина Чакърдъкова с Неврокопския танцов ансамбъл град Гоце Делчев